Не са много висшите учебни заведения у нас и по света, които могат да се похвалят с над 70 годишна история. Още по-малко са тези, които са успели да запазят своя младежки дух, своето желание да се развиват и да бъдат в крак с изискванията на времето. Русенски университет е един от тях. Аз самата съм випускник на Русенски университет. Именно тук получих висшето си образование и докторска степен, което ми отвори врати в бизнеса и в живота. И днес, както и тогава, студентите в университета имат привилегията да бъдат обучавани от изключително компетентни и родирани преподаватели, които в непрекъснат контакт с студентите ги карат да си поставят високи цели, а и да ги постигат. Затова съвсем убедено мога да препоръчам Русенски университет на всеки кандидат-студент, защото това е едно отлично учебно заведение.